Един колега каза, че този модел не показва релеф. Това не е вярно, показва. Това е входа на Варна канала, който скоро дълбака, абсолютно всичко е идеално видимо. Тук вече се излиза от канала, например. И това е гарата, ако видите, това въжи за абсолютно цялата карта. Нямате релеф с издобати. Тоест, ако искате да застанете на този камък, трябва да застанете визуално, да го посочите. За да има издобати, трябва да излезете от това меню и отивате на източината ги издобати на други камък. Когато искате да видите релеф, натискате пана и виждате релеф. Това е ценното на тази карта. Релеф е изключително важен, когато искате да застанете за лефер или за кая или каквото и да било. Знаете, около камъка има живот винаги, така че да видите точно камъка и дълбочината е дадена, на каква дълбочина е, може да се ръководите от релефа. Това е вече моята карта, тя се оставя в сумара, а който иска да поръча, да се свърза с мен и ще уточним нещата. Това е. Ето, готов си. Карта. Това е Созопол. Виждам, че доста си шатал там. Ето как се вижда. Ето тук е рифа Леферния, дюни, шофьорския плаж. И сега, ако искаш, ето това меню, прозрачност, от него можеш да си намалиш яркостта на релефа и да си изкараш изобатки. Ето. Може да си го направиш както е удобно. До това меню се стига. До това меню се стига карта. Настройки на карта. И тук прозрачност. Ето ти, че го имаш клипа, може да си го преглеждаш. И така, всичко ти е направено. И мога да го върна днес, ако получа плащането. И това е. Успехи да ти случи.